c'est pas lui, ça, mais... Habibi lal rabibi yo pareok. Hik fiak shu. Вот раз про два газированного вообще. Вытрелись я, еще твоим опусно. Чакай, чакай, не мизе, дивай, игра тоже. Попитила, попиви, опа, Как брзо да ме бере, бе. Не. Тук ще има нещо. Толкова ще не стигна това. А, иска... Ти си играл? Това не съм го играл. Играх друг от 9, играх IQ. Йок, па, йок. Шик, шак, шок. Хабиби, хабиби, йок, па, йок. Не влезна ли, бе? А, да. На стола е банана. Ничи маскан на лъжето. А, то си го пише, бе, кой да чете. Да, ма, кой да се качи. Сериозно ли само аз няма да се качи, бе, да гледа. А, ела. Ама тука. Та нищо няма тука, за кого накара да дойде? Хакер. Не е в килима. Шик, шак, шак. Хабиби, хабиби. А, иди до затвонва. Има в една табела да не танцуваш и докато и почне да танцуваш. Зад? Е, тук някъде имаш една табела да не танцуваш. Съм Slim Shady, съм The Real Shady. You're Slim Shady, it's just smart hitting. Съм The Real Shady, stand up. Ще има копче или ръчка. Не тук бе. Колко камък иска? Ай, 20 ще стига. 25. И едно дърво. Да, аз го събирам. Е, готово. Еми, то трябва да ги имаме. Дай ми дърво. А, аз ще взявам. Ето, то пък не мога да сплитна. Хабиби, хабиби, йок, тер, йок. Кто иска това? Ключе. Айди, бай. Не мое, тут дупе.
Chama, mestre. Zresztą. Za trona. No. А, за до това иди, до кого? Дай е... Где е сега? Ако не е тук, не знам. Но тук е злато. Давай, спец ще ми стигнат. Колкото и да иска. Тук в картината няма никой. Иска ключ. Че сега ключа ще е... най-очевидното място. Разбираш? Шик. Шак. Шок. Да не е ключа да е при златата. Не знам. Не. Идуш ли? Три. Идуш ли? Хабибио, хабибио, хабибио. Шик. Шок. Шок. Майдас. Адиос. Да, гиф. А, не, прайс. Все разумно. Это я, тут как получит. А, хамстер. Смотри, хамстер. Ще се иска нещо. Виж какво се иска за тук. А, трябва го оцелям. Виж къде, какво ни иска за тука. Тук е тук. Какво? Ти изобщо нищо не разбра. Е, взимаме го. А, е, за какво спил го разрубя? Сега чакай, че не знам какво трябва да стана, да е толкова тънко. Дарца ли бе? Не е дарца, ето. И това не е, това не го пробвам. Много фаз вече да видях какво. Ей ти ябълка. Добре, че нямаш изкачане. Не е отдолу, бе. Пари иска. По всеки път иска пари. Ме ако нямам... Не е тука. Е, как му купира?
Как ты вообще? Самому купили? Не думайся. Не, не правило нищо в тази игра, освен да ме купира. Да. Все пак ще ще го намеря. Ага, следи се пак. Така да не се бъркам. И бям. Ако не се събира дърво от тук, пъде, не. Шик, шак, шок. Идваше ли как? Ари, идвай. Шик, шак, шок. Как ти го показах? Събирай звездичките. Не, тук пак има дук. Да. Няма да има дук. Ето е тук. Ето е на дук. Ти знаеш какво? Какво? Тези пистолета. Бе, от камъните. Ето го намерил. Камъните не стават. Има ябълка, брат. Бъгнах се. Имаш ябълка за тази работа. Ауе! Бъгнах се. Браво, Гино. Ми, преобразуй се. Аз просто не мога да скачам, когато съм. Зад касетите. Не, бе. Сега пак няма ти го даде. Е тук, виж, его е тук, бе, брат, е тук. Хабиби, хабиби, опа, брат. Шик, шак, шак. Сега пак си оправя настройките, бал съм му и преобразованието. Тук какво пише, добре. Вратата още е затворена. Отвори си го пак. Нещо бъга. Ела ти пока. Следващото ниво. Истини дъска и камъняк. Аз не знам откъде да вземем камъня. Колко ще събираш? Ти дъската си намери. Е, да, да. Пробвай се. Ядеш, кой е сега като аз мина? Най-вълго. Шик. Шак. Шок. Хабиби, хабиби, йопа, е. Чишашко. Буквално... Не знам къде е ключа. Тук не е зад дивана, бе. Що ти врати си толкова бързи? Отиди там под бюрата в другия край на стена. Обратно. Намери ли бе? Къде ли бе? Тука пак ще се преобразва, бе.
Perci pistoleta. Аз даже вече знам какво трябва да се преобразуваме, но пистолета го няма. Няма го пистолета. Пистолетът ми го няма. Къде е този пистолет? Да не е просто да не го виждаш. Да не е скрит някъде. Е, в това пак Откачи трябва. се, да. Ама няма пистолет. Той мръснешко син това пистолет, като всеки уред тука. Е, what the fuck, ако трябва сам да го видиш. Брат, това как си го направи толкова малко, е? Не питай, просто гледай и се учи от мене. Айде долу. Така пригладнях изведнъж. Да, да не може да хапна нищо, сега и не пригладнях. Тук като влезни в тази врата, като копчето е над вратата. Да, мога бързаш, бе. Какво бързаме, виж, че те изчакваме. Бъгаш, ма да не мога да мина, това става. Нарочно го правиш, мръсен си. Парчета ме прави. Ще го направя, аз не има ни парчета, бе. Ай, искаш да бъра парчета. Ай, направи ми парчета. И то я съм ги събрал, бе, парчета. Кой иска? Кой ми Янко? И брат му Станко. Чуй, такива работи не можеш да минеш. Ми Янко е по-голям от брат му Станко. Търсиш се. Само му копирал е фич. Тарата, качи папила. Какво ми иска, хуят ми, ще си го получи и после ще го усмучи. Ари, лачи няма го намери скоро. Шик, шак, шок. Хабиби, я рабиби, оттари. Шик, шак. Няма нищо, бе, момче. What? Мислих, че има пистолет. Така... Да помислям логично, защото това са го сложили, трябва да има нещо тук, да, копче. Влизай, влизай. О, има копче на една от буретата. Намери на кое буре има копче. Не е ключ, а, да. Иска ключ. Въглиш да бе, момче. Виж, че е черно. Аз намерих въглищата. Ма ключиш е залепен за буре. Дай ми се секна всичко. Шик. Това иска да назаблуди ключа. Не е тук, бе! Не мога да го взема. Ооо! Шик. Шак. Шок. Бананчета. По-холодилник е много интересен, че не е. Пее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 еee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 
A ne, ima vrata. Iska ključ.
сега трябва да гледам на кой рафт е поставен шибания ключ. Да. Ти май го намери мръсник. Има само карти. Кой играе толкова карти? Тема за три поколения напред карти. А, намери го. Ама добре, че съм аз бе човек. Ще те оправя навсякъде. Шик шак шок. Хабиби ли да ли ли йок па йок шик. Шак. Моля, как ми се ключи, бе?